през април 2013 година той дарява ценна диагностична апаратура на стойност 180 000 евро, а специалист от Центъра по пулмонална хипертония на университета в Цюрих участва във въвеждането на апаратурата в експлоатация. Проектът включва и обучение на наши екипи в Центъра в Цюрих. Във връзка с гореизложеното и на основание член 19, алинея 5 от Правилника за дейността на Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна се изготви заповед с номер Р-109-98 от 9.6.2014 година, съгласно която професор доктор Рудолф Шпайх ще бъде вписан в почетната книга на Медицинския университет Варна. Universitas Medicinae Varnesis, Baudiaestima opera eus doctor eruditaque, doctorem medicinae eminentem professorem Rudolf Špajch, propter adjutum et edificationem et conformationem, centri multidisciplinaris hypertonia pulmonalis ad validitarium Varnesem nomine Sancte Marine, atque proper opera in disciplinarium communia cum Universitatem Medicinae Varnesi, doctorem honoris causa, creavit atque declarativ cuius rei testimonium ac fidem hoc diploma universitatis sigillum minimum et consuestis subscriptionibus robotarum aedari curavit. Varne, ante diem tertium idus Iunias, anno Domini bismillesimo quator decimo. Laus tibi, доктор honoris causa. Варненския медицински университет, професор Параскев Стоянов, оценявайки в най-висока степен ерудираните научни трудове на изтъкнатия доктор по медицина, професор Рудолф Шпайх, за особени заслуги в изграждането и институционализирането на мултидисциплинарен център по пулмонална хипертония към Университетска болница Света Марина Варна, както и за съвместна научна дейност с Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна, му присъжда званието почетен доктор и декларира свидетелството за това и истинността му, като се погрижи да му бъде връчена тази диплома на университета, скрепена с печат и потвърдена с обичайните подписи. Хвала на теб, доктор honoris causa. Very glad to receive this honor of Varna, and it's one of my greatest day in my life. And